Тази година ще прекарам с чудесния дневник за жени на издателство Нов живот „Къси разходки с Бога“. Започвам го една година след като бе издаден, със закъснение, но знам, че сега е правилното време. Така е било определено да бъде. Още на първата страница намирам едно изключително интересно размишление от авторите. На въпроса каква е твоята цел за следващата година, аз си определих тези 3 приоритетни точки, които смятам, че са ми важни тази нова година. На първо място, както всяка година, връзката ми с Бога. Това е най-важното. Това е приоритет номер 1 в живота на християнина. На второ място си поставих здравословни навици, т.е. да продължа да поддържам здравословните навици, които развих през изминалата година, особено на фона на всички проблеми, които имах с ходения по лекари, изследвания. И на трето място си поставих едно желание да започна да отварям сърцето си на повече в отношенията си с хората, защото като категоричен интроверт, какъвто съм, през последните години забелязах, че доста съм се затворила.